Сиколка. Има сиколка, да. Видео се пише. Да, пише видео. Аре! Държи танцува по талпа, браво. На хаос ли е? Какво е там? Хаос е, да. И с музиката, да. И добре го върти. Леле. Леко, да леко, тавана скърт. Абе, беби, нали ти казах да си закопчаеш този цип? Ох, зави ми се свят, аз не мога да ти хвана движението. Ами това да бързи. Имате и на бързи обороти, ама камерата няма такива. По-бавно. Ле, пак с главата. Подпрял се на стената с глава. Аре, няма нужда от коментари. Еми. Какво ще гледаме? Глупо видео. Кофата подскочи, боже. Аз не смея да мръдна. Боже, Господи. Дай фаща задругата на мамашка, че. Ко? Чакай, че... Аз докато те слушам, не можах да те хвана. На ръцата си. Беб, спирам, че ме заболяха ръцете. Не мога повече. Айде. Това беше велико.